Здравейте, дами и господа, аз съм Ивайло и днеска снимам епизод 3 в Minecraft PvP. Както съм обещал да виждате с нова тежа, пак съм този няма да в цене, защото запълниш ми трябва доста пише пак. Мен лично много има кефи, но просто разнообразие. Не се играе с едни и същи теча, разнообразих малко. Малко са грозни каските, не беше такъв първоначално, като го гледах. Но сега разбрах колко е грозен. Умреш, джиджифорио, умри. Умреш, бич. Не. Пак! Опс, лагна. Умреш? Не, аз умирам. Kill our bitch. Fuck, bitch. Fuck the police! Fuck! Oh yes! Yes, умри! Умри, Аврок Сулейман! Хора, този умира. Убиваме го. И то се убиваме. И то се ли убиваме или? Бързо, качвай се нагоре. Аре, Аврок Сулейман, умри, бе. Качваме. Само го бутне в паженката и го убиваме, хора. Там ми трябва да го бутне. Ето, умирам. Мре, хора, мре. Няма шанс срещу мен. Аз тук съм. Мреш, брато, мреш. Леш. Прибираме се. Fuck you! И умираш. Хора, не съм килара, трепя си, направо си бухам мичката от всякъде. Мри, бе, мичка. Как го убива, аз как да го убия, мършо тъпа. Еба сега, пулката майне. Бе, бахме, гледайте. Късихме го. Джиджи. Уха. Към. Тук ще поставя малко айтеми за следващото видео. Така ще оставим. Оставим си един сет. Вече потренирах доста на PvP, опит съм вече доста. Срещу хакерни. Мисъл, малко съм задобрял, доста съм задобрял. И само Merry Christmas. И умирам, fuck the bullies. Бягам сега. И умирам, fuck the bullies. Аврок Сулейман. Не. Нет. Бията. Скачам на Кристиан. Да. Кристиан, там нещо си 200 кли беше. О, 4 сме, бич, алелуя. Си избягам, че ми лагна. Се оправя настройките. Камон. О, не ми лагна вече. Не лагна. Сега ги бахе, сега ги бутнах ги. Bitch, алелуя. Farm the best. Farming the best. Хора, какво стават някакво меле? Брутално мелета. Не, тим сме, чакай, брато, чакай, тим. Майка тъпа, бе! Ой, дебел гус. Умрахме. Постоянно изиграем хора и... Да, приключваме. Взимам всичко тук. Всичките сайта ми ги взимаме. Опа, без мечове. За конструме. Тези слабените ги хвърляме. Така. Слагаме сет.
След подреждаме сетвата. Всъщност, колко сетва ни трябва да баш. Става ми. Про 4! Откъде бе? Те про четворки вече не ги давате, хе! Кога? Вот, чай, шукам до хома вземаш. Още едни ботки. Такава ботки. Дай вземем по-хубави ботки. Опс. Грешка. И... сега скачаме пак на пепето. Ядем лега. И с джъмп. Умри бе, ти бе. Умри бе. Юска дик. Юска дик, бич. Юска дик, бич. Юска дик, бич. Юска дик. Юска дик, юска... What the fuck, бърках се. What the fuck, юска дик. Поемаш! Поеми ти, курва долна. О-о. Беги. Фак, не успяхме. Хора, мреме. Ще ни пък умрем. Аре, написах хум, бе. Да, лайките, сега ще ева питат майне. Там чувствам. Изнерваме. След така беше тим с някакъв пак и... И какво ще прави? Не си го помисля. Не си го помисля. Не ме гони. Не. Hold up. Така тим, хора. Така тим. Или умираме. Две въз едно. Няма ли да ви... е много голям газа, 2 въз 1, ще ми скачат бати нубовете. Аз пак ще ги... Не, ще убия един-двама. Най-малко. Яш лек. Яш. Няма да умра, няма, не. Нет, fuck, bitch, fuck you. Не сте познали. Оп, наха. О, не. Не, няма да умра, няма да се предам. Не. Нет. Fuck. Окей, време. И хора, мисля това да е от този клип. Аз бях Ивайло БГ и до следващия епизод в Iron Craft.